И сипи маничку. Ракате и зими другу. Да, ничто. Нека да стъпят на ръкачки. Мушни е по-навътре. Мушкай, мушкай. Виж, ето е така. Гълъбчета, гълъбчета. Миличките гълъбчета. За първи път усещам как гълъбчетата ми кълбят от ръката. Приятно ли е? Да, много съм е. Казвам с кладичка. Ей, ви! Внимателно, внимателно можеш да погалиш някой даже. Като идват близо до тебе. Върши да не си пешканиш. Вера, всички, от коя си избирате? Ешто всички. Тука, тука. Шидечи. Ето, виждаш ли, на твоята и на моята? Три на твоята и три на моята. А вече има две на моята. Твоята на твоята. Се. Някой ще се качи на моята ръка. Ето го, виж го. Апа. Ето го, тази. Видиш ли?